Здравейте, аз съм Исак Леви от София и ви приветствам от борда на кораба Коста Медитерания, който в момента потегля от Травемюнде в Германия към края на своя круиз към Копенхаген. Ние тук сме 500 души на круиз по Балтийско море, 10 дни, 8 държави. Vision Voyage Cruise 2009. Това е компания Vision International People Group, която всяка година прави по няколко безплатни пътешествия. В момента сме на 2009 година безплатно пътешествие. Може би вие ще попитате, защо ви казвам всичко това? Досетете се. Казвам ви го, защото на Vision Voyage 2010 може да бъдете и вие с нас. Ние тук сме 500 души безплатно. А в Хайнан, остров Хайнан, Китай, 2010 ние ще бъдем 2000 души и вие може да сте там. Някой друг отправил ли ви такова предложение през септември 2009 година по време на всеобщо прокламираната криза? Някой друг пътува ли с 500 колеги безплатно по света? Някой друг предлага ли ви компания, в която има стратегия до 2015 година? Вие как мислите? Здравето, красотата, дълголетието ще се ценят ли повече или по-малко в бъдеще? Ето всичко това в момента аз ви предлагам. Предлагам ви един оформен, готов екип от хора, единомишленици, които знаят точно на къде вървят. Води ги човек с огромни признания, който знае на къде вървим от сега до 2015 година. Вашата фирма, вашата работа, където работите, казва ли ви какво ще стане с вас до 2015 година? Ето това е компания Vision. Компания, която дава възможност на всеки да подобри здравето, да подобри качеството си на живот, да подобри стила си на живот. Музиката може би пречи, но това е реалността. Това е кораб, където кипи живот, където кипи енергия, където е невероятно. И може би вие да сте били на такива кораби, но едва ли сте били с 500 колеги, едва ли сте били безплатно там. Така че, уважаеми посетители на моя сайт, говориме за нещо изключително сериозно и перспективно. Мощно автоматизирано използване на интернет, буквално за няколко часа седмично, вие може да изградите източник на остатъчен доход. Ако не знаете какво е остатъчен доход, имаме повод да разговаряме. Ще получите всичката необходима информация, помощ, подкрепа, обучение, готова система. Заповядайте в моя екип. Аз знам на къде вървя и ще поведа и вас. Благодаря ви. Елате!